Здравейте, аз съм Бойто Прот. Днес ще снимам на мода Tekit Classic и ще ви покажа едни от най-големите взривове. Така. Ще създам пред вас новия свят. Create New World, Survival. Ще го нареча Динамит. Динамит. Готово. Сега в този епизод ще ви покажа най-големите взривове, които ще ви покажа също видовете динамит в Tekit. Опа, чакайте да си направя. Не е нормално. Айде. Про. Айде, къде така. Така. Ще излеза малко по-открита земя. Да ви покажа бум-бум. Или както аз го наричам бум-бум Тексас. Така. Ще читна малко за материалите, ама този епизод е само колкото да ви покажа. Не. Сега къде беше? Къде си? Ехо. Това ще го вземем да го пробваме. Това ще го пробваме. Ще пробвам всеки възможен динамит, който има тук. Кой го достучи за телефона? Кой ви пика телефона? Не съм ти го. Кой ви пика? Той си беше отворен. Къде е това? Да, ето го. Това ще пробваме. Това ще пробваме. Това ще ви покажа какво е обикновеното TNT. Това тук не знам какво е. Ще го пробваме. И това ще пробваме. Така. Сега да пробваме първо това. Не знам какво е. Това сигурно ще е голям. Да, това очакваше да е голям взрив. И то е много бърз взрив. Някакво пръса се гличнал. Така. Сега да видим това. Бягай, бягай. Дали ще е голям взрив? Кой е това? Мале, тук какво е ставал? Това ти дава материали. Да, е интересно. Това е едно от най-хубавите. Да. Не това. Айде де. Не. Не. Това не може да се слага. Да видим това. Но защо не може да се пали? Да ги махнем тези неща. Махайте се от мене. Ай така вече трябва да действа. Моля те. Моля те. Защо? Ето. Уи! Това май беше много голям взрив. Малко се бави. Да видим. Айде, гърми по-бързо. Мале, как глична. Вау. Това се казва взрив. Там още едно. Добре, две гърнаха. Тук има някакви. Водата се бъгна. Тук има някаква дупка. Някакви сини неща. Аз не играя много Tekit, обаче този епизод само колкото да ви покажа. Това направо ми взе живота. Така, малко ще напълним живота. Това, ако го сложим. Това не може да се сложи. И това е обикновено. Това е IMT.
Да видим това какво ще стане. Със сигурно ще е голямо. Това е много тъпо. Ами, това защо? Дай сега и това да сложим. Това пък не се пали. Нищо. Добре, това беше епизод.